Вече знаете, че у нас се произвеждат много части за автомобили, водещи сред тях обаче са производителите на електронни компоненти за автомобилната индустрия, а там ярко се отличава българският клон на компанията с 100 годишна история Sensata Technologies. Тя е световен лидер в развитието, производството и продажбата на сензори и системи за контрол. Сензорите намират изключително широко приложение в автомобилната индустрия, самолетостроенето, телекомуникациите, а дори и в производството на бяла техника в световен мащаб. Компанията произвежда над 17 000 различни продукта и доставя над 1,3 милиарда сензора на година. За 2015 година е генерирала приходи на стойност над 3 милиарда долара, като 61% от тях идват от автомобилната индустрия. В България се намира третият по големина клон на Sensata в света, след този в Мексико и Китай. Тук се произвеждат само сензори за автомобили. Характерното за Sensata в България е, че тук се извършва целият производствен цикъл, като се започне от дизайна, който се прави от български специалисти заедно с световните им клиенти, през тестването и производството до продажбите. В един автомобил е възможно да има до 50 броя сензори и системи за контрол. Представете си колко разнообразни продукти се произвеждат в работещите денонощно заводи в България. Затова ще ви представим два основни продукта – високотемпературните сензори, които се изработват в Ботевград, и сензорите за налягане, които се правят в Пловдив. Стъпки в процеса на създаването на сензорите. Първо, дизайн на сензорите. Второ, валидация на дизайна. Трето, тестване на прототип на сензорите в тестовата лаборатория. Четвърто, производство. Пето, продажба. В тестовата лаборатория в София, най-голямата на Sensata в света, се прави валидация на продукта преди влизане в производството. Изделието преминава през всички видове въздействия. В лабораторията се провеждат общо над 200 теста, които се случват в реални условия и се излиза с заключение какво би било поведението на даден продукт и дали той отговаря на клиентските изисквания. Правят се функционални тестове за въздействието на околната среда – климатични камери, водни камери и други. Това са тестове, които се изискват и са одобрени от Международната автомобилна асоциация. В София се намира и звеното механизация на българския клон на компанията, където се произвеждат огромна част от машините за завода в Ботевград, голяма част от машините за завода в Пловдив, както и за производствата на Sensata в други държави по света. И ако всичко това не ви се струва достатъчно, то нека ви кажем, че 90% от машините в Sensata са произведени от Sensata. Заводът в Ботевград със своите над 2000 служители за сега е най-големият български производствен център на компанията. В Ботевград се произвеждат високотемпературни сензори на няколко линии, където се монтират 45-те компонента на сензорите. Това е процес, който изисква прецизна човешка намеса и при който се спазват най-високите стандарти за качество и безопасност. Следват лазерните заварки. А по-нататък оператор извършва окончателно сглобяване и тестване на готовото изделие. Температурните сензори измерват температурата на изгорелите газове в бензинови и дизелови двигатели от минус 40 до плюс 1200 градуса по Целзий. Сензорите се опаковат и подготвят за транспорт. Те гордо носят надпис Made in Bulgaria. В завода в Пловдив, една инвестиция за над 40 милиона долара, Sensata, също като в Ботевград, изготвя продукция за почти всички най-големи световни автомобилни марки. В момента там за компанията работят около 250 служители, а до няколко години се предвиждат те да станат над 2000. Особеното в Пловдив е производството в така наречените чисти стаи, в които въздухът е много по-чист от този, който дишаме ежедневно. Преди да влязат в чистите стаи, служителите обличат специални костюми и преминават през помещение, в което се обдухват, за да се елиминират от тях праховите частици. По този начин сензорите се предпазват от замърсяване от външната среда. Сензорите, произведени в Пловдив, осигуряват контрол върху изходните сигнали за налягане и температура на различни видове системи на компютъра в превозното средство. С помощта на този контрол върху различните системи се намаляват вредните емисии и се осигурява по-висок комфорт на пътниците. По този начин сензорите за налягане осигуряват по-голяма безопасност, подобряват разхода на гориво, намаляват вредните емисии и удължават живота на системите в превозните средства. Sensata инвестира в български високо квалифицирани служители, което стимулира тяхната креативност и ангажимент в цялостното затворено високотехнологично производство на сензори и системи за контрол. Sensata е водеща иновативна компания, която с производството на сензори и системи за контрол се стреми да задоволи глобалната нужда от сигурност, енергийна ефективност и чиста околна среда.
България Сенсата въвежда високите си стандарти за качество и дава пример за постоянно оптимизиране на производствените процеси, продуктите и услугите.